посмотрел интервью Кирилла Петкова в «Панораме». Петков 12 раз сказал неправду за 3 минуты. Он может смело подавать заявку о присвоении ему мирового рекорда Гиннесса. Об этом написал на своей странице в Facebook депутат ГЕРБ Делян Добрев. Господин премиер, да се върнем в България, където хората виждат растящите цени, включително високите цени на бензина, при условие, че цената на руския петрол е много ниска в момента, ние взимаме от него. Вотът на недоверие ще бъде за вашата икономическа и финансова политика. Ще признаете ли провал там? Ще признаете ли, че помпахте инфлацията допълнително, въпреки че голяма част от нея беше привнесена отвън? Нека ясно да кажем какво се случи чисто икономически. Газа, който идваше от Русия, се качи 4 пъти, а той е внос. Ние не може да си го направим в България. Значи, газа влезе с 4 пъти увеличение на цената. Петрола дойде с огромно увеличение също. В момента не е. В момента не е. Храните, но от началото за тези 6 месеца се покачи с огромни размери заради войната в Украйна. Храните, много от тях са внос. И те се качиха. С други думи, привнесе се една огромна инфлация. Това са пълни глупости, ако мога да кажа точно. Борисов, когато казва, при мене хляба беше 1 лев, сега е 3. Бензина беше 1,50 лев, сега е 3. Защото тези стоки, те не се произвеждат в България. Това, което ние направихме, ние инвестирахме 4 милиарда в понижаването на цените на тока. Българските домакинства не им се качи тока, а на българските бизнеси тока остана след тези 4 милиарда, много близо до септемврийските нива от миналата година. Това потисна инфлацията до някаква степен, но не можеше да открени напълно. Но какво се случи? Ако погледнете БВП-то на България или с колко порасна икономиката, тя порасна с 4,5% в първото 3-месечие. Индустриалното ни производство расте с огромни темпове. Експорта ни расте с огромни темпове. Единственото, което се случи, че тази привнесена инфлация удари джоба на всеки българин, защото с същите пари те можеха да купуват по-малко в магазините. Факт. Ето защо тези 2 милиарда, които сега ги предложихме, отидоха точно в тази посока да компенсират на хората, които са с най-ниски доходи, да могат да преминат над линията на тази инфлация. И само да кажа цифри. За 1 година пенсиите са се качили, средната пенсия или минималната даже пенсия, най-важната за най-ниско платените хора, с 55%. Инфлацията в момента говориме за 16-17%, в някои стоки 20%, а ние всъщност успяхме да компенсираме на тези хора, които са най-близо до ръба на бедността, да имат поне същата покупателна способност. Така че като погледнете, имаме растеж на икономиката, компенсация за бизнеса, така че да не... Ние се справихме за тази криза доста добре. И който се опитва да излъже, и това е точната дума, излъже, че можеше да овладее тази инфлация, когато цялата инфлация дойде отвънка, това е един популизъм на дребно, който се опитва да спечели обществено мнение за хората, които наистина имат трудности.